7 най-важни урока. В хвалението лекция за музиканти и хвалители, които служат на Бога с дарбите си. Първи урок. Хвалението е за Бога, не за нас. Възвеличавайте Господа с мене. Псалм 34:3. Центърът на всяко хваление трябва да бъде Исус, не нашето емоционално преживяване или музикалност. Защо хората понякога не се включват? Хората често са пасивни. Когато не разбират хвалението като поклонение за много вярващи, хвалението е като подгряване преди проповедта, не същинско поклонение. Те просто стоят и слушат. Често търсим песни, които ни харесват, вместо такива, които славят Бога. Когато песента е позната и мелодична, хората реагират, но това често е душевно, не духовно. Хвалението страда от липса на участие, защото хората не знаят защо го правят. Да пееш на Бога е акт на вяра и послушание, не на настроение. Библейски отговор. По устата на младенци и сучещи си приготвил хвала. Псалми 8:2. Всичко, що диша, нека хвали Господа. Псалми 156. Хвалението не е по избор. То е заповед и привилегия. Какво да правите като хвалители? Молете се не само за помазание в хвалението, но и за пробуждане в църквата. Насърчавайте хората с кратки изрази по време на хваление. Смесвайте мъдро познати и нови песни. Давайте пример със сърце, не със сцена. Втори урок. Хвалението е духовна битка. Когато започнаха да пеят и да хвалят, Господ постави засада срещу враговете им. Втора Летописи, 20 глава, 22 стих. Хвалението отваря духовната атмосфера. Не е просто музика, то е оръжие. То разчупва окови, донася мир, свобода, изцеление и пророческо движение. Трети урок. Хвалението е израз на любов и благодарност. Обичай Господа с цялото си сърце. Матей 22 глава, 37 стих. Хвалението е реакция на сърце, докоснато от Божията любов. Ако не хвалим от любов, то става звук, но не и поклонение. Четвърти урок. Хвалението трябва да е в дух и истина. Истинските поклонници ще се покланят с дух и истина. Йоан 4 глава, 23 стих. В дух, с вдъхновение от Святия Дух, не по навик. В истина, с правилно разбиране за Бога, без театралност или повърхностност. Пети урок. Хвалението изисква подготовка и чистота. Осветете се, защото утре Господ ще извърши чудеса между вас. Исус Навин 3 глава, 5 стих. Добрата музика е важна, но святото сърце е още по-важно. Бог не търси съвършен звук, а покорни и чисти сърца. Подготвяй не само инструментите, но и душата си. Шести урок. Хвалението е екипна работа, не сцена. Ако двама се съгласят, ще им бъде дадено. Матей 18 глава, 19 стих. Единството в екипа отваря небето. Работете с уважение, смирение и подкрепа. Без единство на сцената няма поклонение в залата. Седми урок. Хвалението е служение, а не изпълнение. Служете на Господа с веселие. Псалм 102. Хвалителят не е артист, а свещеник. Той води хората в Божието присъствие, не ги забавлява. Заключение. Бог не търси най-добрия глас, а поклонници с дух, истина и сърце. Свири с умения, покланяй се с помазание, обичай Бога повече от музиката.